Ако имаш бизнес и все още мислиш, че Facebook, Instagram, TikTok, YouTube са загуба на време, имам за теб добра и лоша новина. Лошата е, че изпускаш клиенти всеки ден. Добрата е, че все още можеш да наваксаш, защото твоите клиенти си губят времето там. Днес хората, когато им трябва нещо, не го търсят в Google, защото по цял ден си губят времето в социалните мрежи и там научават толкова много неща, че когато им потрябва нещо, те вече имат готов отговор, който са намерили в социалните мрежи. Когато ти си всеки ден в телефона им и показваш как твой продукт решава техните проблеми, ти си тяхното решение. И затова те нямат нужда от Google. Те вече знаят от кого имат нужда. Един ресторант в Пловдив вдигнал оборота си с 42% само за 2 месеца с по едно видео на ден. Ако и ти имаш нужда от повече клиенти, обади се на телефона в профила и аз ще ти помогна да стигнат до тебе.